Доброто се посветил нас в 7 сутринта. Аз съм Роман Йовчев. Двама души загинаха след експлозия в село в източна Полша. Инцидентът стана в късния следобед вчера и по първоначални данни се предполагаше, че става дума за руска ракета. Това обаче все още не е потвърдено. В рамките на целия вчерашен ден Русия извършваше масирани удари срещу различни градове на Украина. Москва отрича да е отговорна за инцидента в Полша и го определи като украинска провокация. Рано тази сутрин се проведе извънредна среща на лидерите на страните от G20, ръководена от Джо Байден. Пред журналисти американският президент заяви, че е рано да се твърди, че инцидентът е в резултат на руска ракета. Страните от НАТО се събират по-късно днес по искане на Полша за задействане на член 4, съгласно който съюзниците се срещат за консултация. Обобщение на известното до момента, сега от международния редактор Джанан Дорал. Малко преди 5 следобед ракета удря района на полското село Пшевдо в източна Полша, близо до границата с Украина. Според местни медии има вероятност ударът да е нанесен от руски ракети. Премиерът Матеуш Моровецки свика спешно заседание на правителствената комисия за национална сигурност и отбрана. Варшава обяви, че засилва охраната на въздушното си пространство. Президент Анджей Дуда призова за спокойствие. Всички знаем, че през целия ден Русия обстрелваше Украина с ракети, но нямаме никакви категорични доказателства към този момент, които да ни посочват кой е изстрелял ракетата. Уверен съм, че разследването ще ни даде повече яснота. Вероятно става дума за ракета руско производство. Полша е поискала задействането на член 4 от договора на НАТО, което означава провеждане на консултации с съюзниците. Генералният секретар на НАТО написа в Twitter. Разговарях с президента Дуда за експлозията в Полша. Поднесох съболезнованията си по повод загубилите живота си. НАТО наблюдава ситуацията и съюзниците провеждат консултации. Важно е да се установят всички факти. От Руското министерство на отбраната заявиха, че Москва категорично не стои зад ракетния удар, поразил източна Полша. И го определиха като украинска провокация. Според Киев, виновни са именно руските сили. Ударът става на фона на продължаващата среща на страните от G20 в Индонезия. Световните лидери се събраха на извънредно заседание, ръководено от американския президент Джо Байден. След срещата той заяви пред журналисти, че според данните за траекторията на ракетата, поразила територията на натовска Полша, е малко вероятно тя да е била изстреляна от територията на Русия. Той обаче заяви и пълната си подкрепа за Варшава. С лидерите на страните от НАТО и Г7 обсъдихме ситуацията в Европа. Единодушни сме, че е изключително важно да бъде направено пълно разследване на експлозията в източна Полша до границата с Украина. Изказваме своите съболезнования на близките на загиналите. Заедно ще решим какви стъпки да предприемем, след като имаме яснота от разследването. Обсъдихме и продължаващата брутална серия от удари на Русия срещу украинските градове и цивилната инфраструктура. За пореден път заявяваме, че сме категорично зад Украина и ще направим всичко по силите, за да им съдействаме в това да се защитават. Българският президент Румен Радев излезе с позиция след трагедията в Полша. По думите на държавния ни глава, инцидентът в Полша, който доведе до загуба на човешки животи, е неприемлив, крие риск за дестабилизация на целия регион и за разширяване на териториалния обхват на войната на Русия срещу Украина. Необходимо е незабавно изясняване на този опасен случай и предприемане на адекватни мерки. Всеки ден тази война разрушава бъдещето на Европа и света. Поддържането на съвременни отбранителни способности и запазването на единство в Алианса са от ключово значение за опазването на мира, пише още в позицията си президентът. Без резултат протече издирването на малкия Александър в Перник и тази нощ. Той изчезна в петък и от тогава полиция, доброволци и близки не спират да го търсят пето денонощие. Включени са кучета, хеликоптер и термокамери, но за съжаление за сега без резултат. От полицията проверяват всеки постъпил сигнал, но от детето, което е с аутизъм, няма следа. От прокуратурата заявиха, че няма доказателство за извършено престъпление срещу момчето. Периметърът на претърсване се разширява непрекъснато. През изминалата нощ доброволци претърсваха града. Обходили сме почти целия район на Перник. Сега обхождаме Радомир и се надяваме всичко това да продължи, докато не се намери детето. И ние ще продължим усилено да го правим. За съжаление без резултат, но се надяваме, че полицейските органи също си вършат усилено работата в момента в точно района, където е загубено детето. За съжаление нашите екипи не са допускани от доброволци до там, понеже има термокамери, кучета
и хората се опитват максимално да сме полезни един на друг. Президентът Румен Радев ще проведе консултации с БСП за България. Държавният глава се среща с всички парламентарно представени партии преди да връчи първия мандат за съставяне на правителство. Целта на консултациите е, по думите му, да се търсят допирни точки и да се направи всичко възможно за създаване на редовен кабинет. Радев вече проведе такива срещи с ГЕРБ СДС, Продължаваме промяната, Движението за права и свободи и Възраждане. За сега няма категорично мнозинство в парламента, около което да се сформира кабинет, въпреки че с изключение на ДПС, всяка от политическите формации заяви, че биха могли да излъчат правителство. Какво ще бъде времето, ще разберем след секунди от Павлета Терзийска. Следващата емисия посветена се в 8.